On беше зелен него. И разгубен. Този човек Филип Поли не е имал. Ма повечето да призная на част. А то и то. Шевролет ли това са? Не, това е АМЦ. Това ли е Банско? Да. Тоест, поне съм го засичал в банки, да гледат аз там го бях снимал. Я дайте да се търпя. Си спирал. Обаче ги е Да. Виж, че има такова... екстра. Много по-добре фигурира, според мен. Има тази една виж, че има телевизор. Не, в един беше малко си на синдикална. Не, аз там. Пуската ли? АМЦ. Я, ела да го видим това. Андрейка, отвори ми. Има ли номер или...